Bakıyorsun böyle dayanır mı? Hayır, çok yapacağız. Ama bu çok hızlı lan. Jest zaskajemy. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели и почитатели на ретроавтомобилите! Добре дошли в мочилата пред нас, изпълнен с елегантни силуети на мощни машини, свидетели на ни отминали вече епохи и съхранили духа и майсторството на тяхното време. Днес именно четвъртото издание на парад на ретроавтомобили привлече участници от всички краища на страната. Имаме участници от Стара Загора, от Русе, от Бургас, от София, от Хасково, Радомир, Ловдив и може и подобни забележителности, които привличат туристи и посетители от всички краища на страната и света. Но кратката момчил врат не се управлява просто с план за бюджет. Управлява се с обич към хората, с грижа към наследството и с визия за бъдещето. Имаме удоволствие участието ви, за присъствието ви. Всички ние, любителите на автомобилите, се докосваме за духа на старите коли. Пожелавам успех на всички участници. Очакваме ви в програмата, която ще продължи след ретроавтомобила днес, последния ден на международната среща на момчилграчани. Уникалната възможност да се докоснете до тази история от близо. Пред вас са представени внимателно реставрирани автомобили, всеки със своя собствена история и шар. Ще видите връщане инженер от елегантни лимузини до спортни ростъри и емблематични бусове, като този в началото на алея. Всяко превозно средство е свидетелство от история и имайте предвид, че имате много важна задача, уважаема публика. Днес, освен голямата награда на кмета на община Момчилград, ще бъдат поръчени и шоколадата на публика. Всеки от вас да забележи номера на търговското срещу, което най-много му харесва, най-много му допада и да заповяда на регистрационната шаша, за да бъде своя глас към него.